Здравейте, хора! Сега е епизод 2 от нашата поредица. На самотен остров. Да. Както виждате, къщата ни почти е готова. Ние не сме пипали нищо. Чакахме ви вас. Заедно с вас да направим всичко. Някой да дойде да ме охранява отвън от зомбита. Изчакай малко да си проверя спината. Само да си слизам от тая тъпа мина. Изчакайте малко. Тази мина ще я запуша. Изчакай да си взема меча. Кой ми е взел меча? Никой. Аз го оставих в честа, кой ми го взел? Защото аз те защитавам. Аз лягам. Направя тази дупка. Аз легнах. Добре, ние нямаме легла. Ти си на добре. Чак във въздуха си легнал. Нали ме охраняваш, бе? Това легло е заето. Колко време спи? Ама ти не спи, бе, трябва и ние да легнем, за да стане Светло. Ти сигурно все едно вчера си изтеглил Майнкрафт. Аз си мислих, че имате легла. Тапаци. Ти си тапак. Не се карайте сега. Сега някой, ако може да ми даде. Зомби, хелп! Хелпайте ме! Умрях! Факил, някой чупи леглото. Що ме бутна, бе, про? Не съм аз, бе! То е. Зомбита в къщата. Отвори честа! Теле, колко много неща имах и умрех. Fuck you! Беле, 3 зомбита има. Отребаха ма! Про, хелп! Някой трябва да ме телепортира. Хелп, аз не често. Чакай, бе! Майде, на къде трябва да тръгнем? Зомбита ме уби почти. Не знам. Айде тук да идем на ония там остров. Появих се на друго место. Къде си ти? Знаем и Те ние сме. видели, пред тебе съм. Теле, сега къде трябва да идем? Леле! Загубихме ти къща! О, не! Теле, крипър ми гони, майни. Тръгвайте по мене. Айде. Къде си, про? Не, загубихме си всичко. Който беше го найдем? Охранявайте ме за малко. Кой си ти? Стив? И здравейте отново. Здравейте отново, не можахме да си намерим къщата, затова ще направим една подземна тук. Марти, Да. ще може ли за малко кирката? Не, Бенила. Ще изчакаш малко, приятел. Кой беше този, бе, Бени? Кой беше този? Аз, както виждате, отрепах 3 паяка и си направих един лък. Лъка много ми помага. Тук ще си направя едно замишение. Аз съм много добър с лъка. Аз копая в момента въглища, приятел. Няма проблем. Тук сега ще си го направим къща. Дърт имаш ли? Какво? Дърт. И не, нямам в момента. Ти нямаш ли земи? Имаш ли 2 вълна? Имам Дай ми ги. бяла вълна, нали? Да, ето вземи тази. Ти имаш една, нали? Да, имам само една. Мерси. Сега започваме. Дай ми киркоча. Сега. Заповядай. Дай да изравнам тук местата. Хайде да ходим за дърво първо. Ти отиди, аз ще оформям къщата. Новият скин обаче много ме кефи. Изкопай тук, че не мога. Изкопай този камък, виж.
Чакай. И сега отивам за дърво. Аз ще изравня местото. Тук като гледам няма дърво, приятел. Трябва да има някъде на острова. Сега... ходя за... После ще ме телепортнеш ли при теб? Аз ще тръгна на пътешествие. Да. И сега намерих дърво. Ето тук. То вали. Времето е дъждово. Аз тук сега ще изравнявам къщата. Това ти ли си? Кое? Виждаш ли ме? Да. Тук мисля... Аз съм 3 левел вече. Телепортни ме при тебе, ако моля те. Аз бях 5 левел, но когато ни отрепаха зомбитата, изгубих всичко. Дори и къщата. Много ме я за къщата. За честа, за печката, за всичко. Мерси за телепорт. Да. Какво е пуснат? Аз имам при тебе. Добре. О, не мога да те видя. Вътре съм. Тъмно е доста. Телепортни ме. Аз съм вътре. Телепортни ме при тебе. Те зомби дойде. Телепортни ме. Би се с зомбито доде, те телепортирам. Аз бягам. В водата влязох. Телепортираме. Така ли? Танк. Така, а имаш ли дървета? Дърво, да, 4. Направи един крафтинг тейбъл и ми дай дърветата. Ей сега. Къде да го ставя само? Тука. Да. Където и да е. Ето си дървото. Изчакай, ето. 3 дървета. И сега ще дам още. Не, нямам вече. Ще направя. Дай ми брави на мен на кирка. И чакай, изкопай малко камък. Ели ти имаш. Сега ще убия тая смота павка. Ето. Не меч. И кирка ще ти дам де. Благодаря. Сега започвам да копаем. Сега ще ми трябва още малко пръчки да направя и една лопата. Една лопата, за да изкопам целият този дърт. Никой не те харесва дърт. Да! Колко камък имаш? Деве. Водата. Не мога да видя нищо. Осветих. При мен освети, моля те. Къде си ти? Не мога да видя нищо. Намери ме. Не, излязох. Запуши водата. Къде си ти? Ето ме. При водата точно като тече. Видя ли ме? Да. Запуши. Чакайте да... Какво правиш, бе, човек?